Генерираш изображения с AI за бизнеса си. Знаеш ли, че конкурентът ти може да ги вземе законно? Midjourney, ChatGPT, Gemini. Използваш ги за бизнес. Генерираш изображения, качваш ги и мислиш, че са твои. Не са. Поне не според българския закон. Законът за авторското право е категоричен. Автор може да е само физическо лице. Човек, не алгоритъм. Това означава, че изображението, което излиза след твоят промпт, няма авторско-правна закрила. Никаква. Практическият резултат: конкурентът ти може да вземе същото изображение, да го сложи на твоят сайт или продукт и ти нямаш нито един правен механизъм да го спреш. И България не е изключение в това. В САЩ съдът вече категорично отказа авторство на машина. В Европа се приема, че промптът сам по себе си е инструкция, а не творчество. Единственото изключение за сега е в Китай, но само в случай, в който потребителят е доказал стотици часове настройки на модела. Как тогава да се защитиш? Ключът е в човешкия почерк. AI трябва да е само инструментът, като четка или фотоапарат. Ти трябва да бъдеш авторът. Това означава видима творческа намеса, редакция, композиция, концепция, нещо, което доказва, че резултатът е плод на твоето творческо решение, не само на машината. Как точно, зависи от сферата и начина, по който използваш съдържанието. Използваш AI за комерциални цели и искаш да знаеш как да защитиш съдържанието си. Пиши ни. В KGK Law Firm ще намерим подхода, който работи за твоя бизнес.